Будімеш приказку? Една сутрин таралежът стоял с кръстени ръце пред вратата на своята къща, гледал наоколо и си тънаникал някаква песен. Както си пел, изведнъж му хрумнало да се поразходи из полето и да види как расте репицата, от която той и цялото му семейство обичали да си похапват. Тръгнал лешко и скоро срещнал заека. Той пък отивал да огледа зелето си. Таралежът учтиво го поздравил с добро утро. Заекът пък, който се смятал за изискан, бил всъщност страшно надменен и не отговорил на поздрава на таралежа, а казал подигравателно: как така си излязал толкова рано из полето? Разхождам се. Ха-ха! Разхождаш ли се? Струва ми се, че би могъл да използваш кривите си нозе за нещо по-добро. И пък да не мислиш, че можеш да направиш нещо повече със своите крака. Точно така си мисля. Това трябва да се провери. Обзалагам се, че ако се надбягвам, ще те надмина. Ха-ха! Ще се пръсна от смях. Ти да ме надминеш с кривите си крака. От мен да мине. Сам гориш от желание. Но кажи какъв ще бъде облогът. Един златен талер. Дадено. Дадено. Да си стиснем ръцете и да започнем веднага. Не, няма защо да бързаме толкова. Първо ще се прибера вкъщи, за да пина нещо. След около половин час ще се върна пак на същото място. И таралежът си тръгнал, а заекът доволен останал да чака. По пътя таралежът си мислял: заекът разчита на дългите си крака, но аз ще го науча. Той наистина е изискан господин, но все пак е глупак и ще си плати за това, ще види той. Щом стигнал у дома, той рекал на жена си: жено, облечи се бързо. Трябва да дойдеш с мен на полето. Обзаложил съм се с заека, че ще го надбягам. Слушай ме сега внимателно. Ще се надбягваме на голямата нива. Заекът ще бяга в едната бразда, а аз другата. Ти няма да правиш нищо. Само ще стоиш края на браздата. Когато заекът пристигне, само ще му извикаш: отдавна съм тук. Когато Ешко и жена му стигнали до голямата нива, както вече се били уговорили, тя останала в края на браздата, а Ешко тръгнал към заека. Е, ще я започваме ли? Да, готов съм. После всеки застанал в своята бразда. Заекът преброил 1, 2, 3 и хукнал като ураганен вятър надолу. Таралежът побягнал около 3 крачки, свил се в браздата и останал спокойно да си лежи там. Когато заекът с пълна скорост стигнал в долния край на браздата на нивата, жената на таралежа му извикла: отдавна съм тук. Заекът се стъписал и дори през ум не му минало, че това може да не е таралежът. А и на всички им е известно, че жената на таралежа изглежда точно така, както и самият таралеж, нейния мъж. Е, ще тичаме. Аз ще веднъж тази път другата посока. Едва изрекал тези думи и се спуснал като ураганен вятър нагоре. Жената на таралежа останала спокойно на своето място и когато заекът пристигнал в горния край на нивата, насреща му таралежът извикал: отдавна съм тук! Така ядосаният заек бягал още 73 пъти, а таралежът винаги го изпреварвал. На 74-тия път заекът не стигнал до края. По средата на нивата той се струполил и останал да лежи там. А таралежът взел спечеления златен талер, извикал жена си и двамата си тръгнали доволни към къщи. Поуката от приказката е, че никой, дори и да се смята за по-добър, не трябва да се подиграва на другите.